Здравейте, вие сте с Бон апети, аз съм Цвети и днес ще ви представя една рецепта за невероятен портокалов кекс, но преди това не забравяйте да се абонирате за нашия канал с камбанката и да ни последвате в социалните мрежи. И така, първо ще започнем с портокала. Главна роля в нашата рецепта. Ще си настържа кората, като предварително е добре да си го измиете много добре, даже с содичка, ако може, защото не знаете откъде е дошъл. Кората на един портокал е достатъчно. Ако искате да ви е прекалено наситено, на портокал може и повече. И после да си направите фрешче. Така, сега тази настъргана портокалова кора си я добавям към захарта и претривам с пръсти, за да се овкуси перфектно. И така лекичко си я притривате. Ще видите как захарта ще стане жълта-жълта. Всичко си меря с тази чашка. По-лесно ми е. Около 2/3 слагам олио. Всичко съм си измерила с тази чашка, всичките съставки. Тук имаме около една чаша захар, която е с портокалчето. И сега ще разбия хубаво. Сега започваме да си добавяме яйцата едно по едно. Както ви е удобно, но едно по едно е добре, за да се усвоят по-добре. Добавяме и третото яйце. И ако искате, тук може да си сложите и малко ванилия. Тук е момента при яйцата. Сега ще си добавим сухите съставки. Имам 2 чайни чашки брашно, баковер, около 2 чайни лъжички и щипката сол, да не я забравяме, може и 2. Около 1/4 чайна лъжичка сол. Обърквам си ги. И ги добавям. Разбъркваме. Може леко така първо да си го разбъркате, за да не се дигне голяма мъгла от брашното. И след това да си пуснете. Не прекалявате с бъркането. Готови сме. Сега ще сложим и от сока на този прекрасен портокал. Около 50-80 мл сокче. И втората половинка.
И ще я изтискам. Ако искате, може да си премерите 2/3 от чашките, колкото сложих олио, толкова ще сложа и портокалов сок. Даже да не кажем, че може би сока от един портокал е абсолютно достатъчен. Сипвате го и съвсем лекичко обърквате, да не пръска. Ето така. И леко пускате. Готови сме. Сместа ни е готова. Течно е като за кексче. Сега предварително съм си приготвила формичката. Тя е такава, много красива. Като най-доброто използване на тези форми е да си ги намажете с меко масло. Не разтопено, а меко масло и да си ги обръшните. Така се използва най-ефективно. И си наливате сместа. Готови сме. И го слагаме да се пече. Около 40-50 минути на 180 градуса, предварително загрята фурна. Рецептата за портокаловия кекс е изпълнена. Надявам се да ви е харесала. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал с камбанката и да ни последвате в социалните мрежи, защото един от всички, който е направил тази рецепта и ни е тагнал, ще спечели награда и ще дойде да гледа как се готви на живо. Надявам се да ви е било сладко. Бон апетит!